Няма да правя нова регистрация. Просто ще си вкарам моя имейл тук и готово. Какво си мислиш, че правиш? Получихме информация, че някой в тази стая с ново устройство се опитва да влезе в този профил. Минджи! Излизайте! Минджа! О, Нор! Минджи! Виж, просто си купих този Apple продукт и не искам да правя друга регистрация. Използвам същия имейл адрес. Бро, аз съм! Ако това си ти, докажи го. Изпратихме ти SMS и ако не отговориш в рамките до 30 секунди, ще унищожим теб и устройството. Ковчег? Окей, за сега си в безопасност, но ние ще те наблюдаваме. Освен това, спри да се къпеш с телефона си. Какво? Вие откъде знаете? Както казах, ние те наблюдаваме 24/7. Ехо, за какво мислиш, че оная зелена лампичка на айфона ти като светне?